И да не си забравяйте личните карти. Иначе на пясъка ще спите. А, майсторе. Ти отдей изкочи. Питах другаря Гълъбов. А, как е той, как е? А? Добре. Нещо камината му пуши, да се ядосва. Еми, ще се ядосва. Така е. Като не са виждали камина, ще се ядосва. Ага, я. Ай, дома и сега пиле. Унези ми изкривиха стената на банята, майсторе. Ще ме затрупа. Еми, аз ти казах да почакаш до есента, пък ти, а? Ама, майсторе, сега? Значи ти заминаваш. Нали щеше да дойдеш на вилата? Питай, ако не вярваш. Веске, ей, гона! Спиро не вярва, че не си била на море. Зарязваш ме и заминаваш на курорт. Ти като ходиш по чужбините, аз питам ли те, а? Е, и ние имаме право, ако да не сме чиновници. Да разчитам ли за есента? Разчитай. Аз? Ай. И ти. Добре, чао. Майсторе? И ти ли? Не мога бе, човек. Нямам 100 ръце. Ама... Ще ви оправим всички на есен. Шосето е чисто. Е. Чичо Киро каза, че съм по-добър от тебе. Еми, тогава нека Чичо Киро ти даде. Той каза, че нямаш рефлекси. Е! Той нали има? Веске, не са пипкай. Ей, Марангели, ида. Точно сега намерили време за ремонт. Е, стига де, ти си за държавата мислиш. А кълморе. Сега можехме 100 пъти да минем. Ама, колега! Дай малко назад! Назад, викам! Назад, дай малко назад!
Старшина Кръстински. Е? Еми... Глобявай. Пращай ме на проверочен. Вземи ми книжката, ако искаш. За къде бързаш, бе, главо? За Пирогов ли? Братя ли, сърцето ли? Спокойно, бе. Спокойно, гражданино. Спокойно. Ух. Спокойно, бе. Няма спокойно. Ами, ако беше минал влака, малко по-рано нека има. Моля ви, гражданино, успокойте се. Човек на години си. Уф. Заминавай. Молим. Заминавай. Чуваш ли какво ти говоря, бе? Само така. Видя ли? Рангеле, гледай, гледай! Няма какво да гледам. Това е кемпинг. Знам. Едно време мускали, висаги, а са кемпинг, перкинг. Аз като ти перна един ще видиш. Ако не беше баща ти на върба, щеше да идеш на море. Ай, дочи, другари началник! А, тъй ли? Не ви е срам да крадете от хорския труд! Я, аз тия ще ги закарам в милицията, а ти иди да видиш оная кола там, ко правя? Слушам, другари началник! Айде, смене! Тръгвай, смене, тука! Дилите. Моля, багажник. Багажника. Багажника отворете. Дините къде са? Молим. Къде са дините? Вески капак. Без малко да стане грешка. Няма, няма... Моля? Няма да го построим скоро, няма. Той ти го казвам аз, баш майстора. Старшина Михайлов, извинявайте. Ние сме свикнали се контрата у нас, да е. Ней си. Селендури, мене ще ме минат. Веске, музика.
и с тях ме закле да мълча. Абракадабра, абракадабра, магия и беше изкарал малко курсови. А не само, дай да карам. Какво му стана? Стана, мое такова, шарено. Само ти ми липсваш сега. Уф. Дай пак, излез! Гледай сега. Ай, свали капак! Магия има скрита тези две слова. Хея! Мъчи си, мухлюго! Как може да се родиш такъв сакат? Бутай! Махай ти ли, бе! Кво стои ти като паметници? Какво става, колега? Закъсахме. Не пали. Ключевете. Няма и да запали. А! Въже, имаш ли? Нямам. Уж сме софиянци, ама не си тариката. Отде! Не съм, не съм. Ние сме рабочи клас. Добре, на море ли? На море. Онова съндъче, виждаш ли го? Извади въжето оттам. А сега закачи го. Качни бъде. Ти кой запаш, бе? Ява тук. Не съм, ама ще се убия. Абе, кой ти даде книжка на тебе, бе? Абе, кой? И аз това питам. Ами сега кой ще плаща?
Сигурно аз трябва да плащам. Така ли? А? Добре. Чакай, молица! Ти майка, ти брат! Чакай! Аз му правя добро, а той не. Чакай! Ама и между софианците имало големи серсеми. Има. Големи серсеми. То повечето сме от селата, ама има. Дръж. Какво запаш, бе? Стигни се малко. Хайде, стигни. Ти стой тук и наглеждай. Ей тук, Вески. Ей тук, подпри се. А така. Вода или антифриз? Ами, има ли значение? Няма. Вода или антифриз? Вода. Тогава вода. Вода. Ало, другарио! Моля ви се, другарио! Аз още не съм свършил. Къде, бос, престрените? И това ми било, другари. Сигурно сте редовни членски си нос. А че стои болна женица тука, а? А като е болна, да седи вкъщи. Жалко. Не съм очаквал от вас. Айде ни, софианци, да мрем! Другарио, начало. Ало, Карабойко. Да. Карабойко, слушай. Държи всичко и оправи чужденците. Айде. Добре, шефе. Разбрали, чули? Добре. Спокойно, търпение. Сега ще се върна. Освети на спокойствие, човека, бе, другари. Другари, началник, аз имам болен. Разбирате ли? Един момент. Не, искам да обясня. По-човешки да се разберем, другари, началник. Моля ви се, бе. Моля. Ей там, там. Ей там, чакаш реда. Аз съм при началника. Началника има определени часове. Айде! Не важи! Нека да уредим въпроса по приятелство. И български, разбирате, не може, има тук чужденци. Ред има, ви казвам, най-се да разберете. Началство! Ви да не сте биш боксер, а? Не, аз съм баш майстора. Цяла София ме знае. Другар Карабойков, дай си ръката. Добре, малко по-леко, ей. Ей, другарю Карабойков! Извинявайте. Как беше... Една минутачка, да. Орайт. Ще търси Сончо. Сончо. Карабойков, кажи. Драги клиенти, искайте от приемчик от трилярите да ви попълва всички реквизити в поръчката. Това е тяхното задължение и във ваша полза. Всички коли, които влизат за ремонт, гарантиран преглед, в автосервиза трябва да бъдат задължително чисти. Абсолютно е забранено влизането на клиенти в автосервиза
и работните полета. Сончо! Какво? Защо да давам грешни пари за хотела, когато можеш да ги вземеш ти? Не мога днес. Утре! Ама никак ли си социален, значи? Другите ме обещаха за днес. Ама нямам скоро ръце. Сончо, какво? Ела да сръбнем по една чорба. Нища, ял съм. Шкембе? Сериозно? Нямам етап. Идвам. За днес стига толкова печалби. Сончо! Сончо, моля ти се! Значи не може по-рано, а? Не може. Соне! Утре точно в 9. Ама точно! Моля се! Кво правиш тук, бе? Место да вариш с мен, да видиш как ги ойдордисвам, ти се моташ насам натам. Уф, 100 души приредих. Ти знаеш кое нещо е живота. Никой няма да те покани да седнеш на маста. Трябва сам с зъби и ногти. Тръгваме ли? Да, да. Хукнахме! Той да не ти да се шматкаш само по магазините и да харчиш. Айде! А как ги изкарвам, а? Кич не ти пука. Да, да. Някой да ме е търсил? Никой. 231. Заповядайте. Да, да. Да. Отказва. Добре. Добре, де. Моля ви, другарю. Да, вие, елате. Освободиха апартамента. Какъв апартамент? Апартамент? Не знаете ли какво е апартамент? Аз ги строя, тя. Ами тогава. Колко струва? 20 лева. Молим? 20 лева. А, спи си ти в него. А, ваша воля, както искате. Вземаме го ние. А, не, заете. Как заете? Ета и заед. Тогава ние какво ще правим с нашата първа брачна нощ? Че откъде да знам аз? А знаеш да се жениш. После ще платите. За колко нощувки? За една. Утре вземам мусквето и беш. Попълнете и при мен с паспортите. Ясно. Дядо ми Бог да го прости, ми казваше. Рангелчо, носи си новите дрехи, да не ти ги носи друг. А не, с молив не може. Рангел... Да... Ау, че хубаво, рангели! Бе, хубаво, ама... Много ти разбира на тебе тиквата. Иди, бе, кво стана с апартамента? Дойде ли певицата? Каква певица? Някакви софиянци се намъкне. Мхм. Добре. Ние като сме софиянци не сме ли българи, а? Това е майтан, бе, байно. Айде, де! Айдуци, 20 лева. Здрасти. А, нямам древни. А, Сончо. Започваме, нали? Молите се. Ало, софиянеца! Изгоряла ти е гарнитурата. Каква гарнитура? На главата. Ей, сакво? Трябва нова. Нова, нова, слагай ти, че съм тръгнал на курорт! Нямаме. А? То може да има склада, но магазинера изчезна на някъде. Ако е отишъл за шаран... Само магазинера ли има ключ от склада? Питай началник или другаря Петровски. Началника тук ли? Не знам. Пан Петровски? Не знам. Кос, кос, още един, долу гащите. Айде, айде, айде. Размазаха ни. А, не, басмашеви цепи. Капо, кварта и два белота. Момчета, кой от вас е Георгиев? Никой, търси го пред Огаря Петровски. Точно той ми трябва или началник? Като откриеш Петровски, лесно ще намериш началник. След което ми се обади. Айде, да, да. Thank you.
Ало, другарче! Колегата от другия район. Ало, другарче! Колегата от другия район. Здрасти! Началника! И после зайка като спа. Ало! Погарче, ало! Плаща, моля. Три шишета бяло вино и порция луканка. Луканка не сме виждали от 3 месеца. Ама не, става дума. Е, за оная маса там. Що ни каза веднага? Готов. Това е от мене! Мой приятел от София, запознайте се! Приятно ме е Рангел Башмайстора, мерси! Рангел Башмайстора ми казват! Рангел Башмайстора! Иванов! Рангел Башмайстора! Детков! Рангел Башмайстора! Сядай! Другарю начал! Тръгнала съм на курорт, а Москвето закъса. Ще го правим, ще го правим. Слушай, къде е началника? Имам среща, а пък него го няма. Началника ли? Е, питай оне. Те са приятели. Ало, другарю, ало! Разбрахте ли се? Абе, той глух ли е? Глух е, а. А, здрасти. Здрасти. Шефа. Кажи ми ти да ти кажа и аз. След пиячка пиши го 3 дни бегал. Твоята е лесна, нали, бебовка? Добро утро, Мими. Какво ще обичате, моля? Па ти не ме ли позна? Пък аз ти запомних именцето. Да. Ми, с нощи нали чу шефа? А пък сега никакъв го няма. Кой ще отвори склада? Извинете, но аз с нощи бях малко настроени. Мими? Да. Готово ли е? Да нямам 100 ръце. Хей. Вие какво търсите тук? Аз съм личен приятел на началник. Началникът замина тази сутрин за Кърджали. Не думай! Заедно с другарката си на сватба. Той ми определи среща за 8 часа. Метнал ви. Такива работи между приятели често се случват. Защо ви е? Трябва ми гарнитура за глава. Москвит 408. Нямаме никакви гарнитури. Мими. Е. Докато не свършиш никакво мърдане. Добре де. Да не го вържиш като вчера. Абе, Мими, кой е той? Ужасен тип. Главният счетоводител. Малко са ми моите грижи, ми съм тръгнала и чужди бакии да оправям. Ако ме уволнят, ти ще ми търсиш работа. Готова? Ти само кажи. Ще плащам по 10 лева надница. Нека са 15. Само на строежа да ми седиш. Ама като на гимнастика. По-бански. Зарежи ги началниците. Тебе ще те оправи само Алекси Бебов. Пофакер от него в сервиза няма. Ако искаш да му се обадя. Ма моли ти се, душо! Само, че при него частно. Подпалим по едно слънце пък. Що му се рекал? Само се трай. Моля ти се, не съм дете. Щото знаеш ли какви мошеници и клеветници има. Само гледат да им паднеш и окото им не мига.
Опасен народ, ей. Опасен, не, ми опасен. Остави, остави. Да настане нещо, че цяла седмица ме мотаят. Бебо Алексиев, така ли? Алекси Бебов. Алекси Бебов. Айде. Нищо, Рангеле. Какво да правим, като си нямам късмет? И аз казвам нищо, Веске. Да сме живи и здрави. Морето не е локва, се свърши. Таман, ще прикопаеш градината, ама не сама. Ще го накараш да ти помага. Без мене. Ама и без мене. Ако много знаеш, ще ти спра пенсията. Хай, ставай! Да, да. И да не забравиш да кажеш на Киро, да ми прати пари, че много се охарчи. И да се обаднеш. Ти кво са нацупил, бе? Остави го, Рангеле. Мъчно му е за морето. И на мене за много работи ми е мъчно, ама никой не ма пита. Хайде. И да не забравиш да кажеш на Киро. Чао, Рангеле. Още два големи коряка. Порция луканка за мене. Браво, да. И това. Браво! Солени бадени. За мимето. Солени бадени за мимето. Паредан. Айде, нема нужда. Моля ти се, поръчай ме един кент от дългите. Тези не мога да ги пуша. Веднага бе, душо. Ало, мой човек. Ясно. 2 по 100 ме такса, 5 звезди. Един коняк ако беше. Мими, той е голям чип. Отваряш си двойна работа. Откина ми се ръката, а те викам. А сега бегай да донесеш една кента от дългите, а ти дойде акъла. Веднага, шефе, веднага. Здрави, меменце. Здрави. Ай, Бог доброто. Светно увякващия номер на Грозев, дансингът е ваш. Моля, танци! Ай, за Остенца! А така! А ти още нищо не знаеш. Искам да кажа какво направих за тебе, де. Разчистих терена. Сега, ако речеш, качваме се на Москвето и кефти Варна, кефти Слънчев бряг. Съжалявам, но аз вече бях на море. Отпускът е свърши. Ако, ще вземеш пак? Да, така става то. Он е дръвник главния,
Не ме пуска до бюфета, а ти искаш. Искам. Ако искаш, може и тук да остана. Защо ми е море? А? Ще ми идваш на гости в хотела. Аз ще ти идвам. Да, да. Ти за това ме мислиш. Кога ще стърчим така? Аз си рекла до втората тръба. Мими шапката ми. Кевер! Здраве. Мими, ти що не пиеш? А? Аде? Аде? Е, да не става зям. Сладък коняк. Като тебе, Мими. Я да видя колко си надписал. А, моля ви се, моля ви се. Моля ви. Какво е това? Един момент. 6 коняка по 5,30. Два пъти бадеми, два пъти лукан. Леко, леко, не варкай. Колко струва един коняк? 5,30 лева. 6 коняка по 5,30. За 100 грама. 100 грама метакса, 5 звезди. Нали това ми поръчахте? Рекох ти да ми донесеш цигари Кента. Кента, мента, това не ме интересува. Ето сметката, плащайте. А, ама ще нареда с тебе. О-хо. Къде е шефа? Къде е шефа? А, и още ли съм отъж по сервиз? Търсе шефа. Един коняк, 5,30. Ела тук, аз ще те оправя. Шефовете само пречат. Молим. Не си пиеш ментовката. Пикни по една метакса и колата ти е готова. Алекси Бебов, факир. А, приятно ме, Рангел баш майстора. Да. Мерси. Ало, Келлер! Две метакси големи. Митаксите. А, митаксите. Наш човек. Митаксите. Заповядай. Слезе. Какво стана с сина? Влезе ли в университета? Влезе. Е, хубаво, хубаво. В казармата. Е, хубаво. Да, виж какво сега. Утре след обед те чакам на този адрес с колата. А не може ли сутринта? Отпуската ми по болест започва от обед. Бебо, колко ще ми бъде масрафа? Ще се разберем, ще се разберем. Кажи, да кажи. Ще се разберем, бе, ти си хубав човек. Абе, хубав, хубав, ама още един ден отиди на акере. Да, здравей. Шефе ви. Не е добре, човек. Я му чукни пък. Айде ви, другар. Ставай, бе! Ало! Събуди се, бе! Аде, бе! Аде, другар! Нашио! Аде, бе! Аде! Аде, ставай, бе! Бе, Боже, ще те оправя! Нема грешка!
Айде, друга, да, айде, да, да, бутаме, бутаме, да бутаме. Айде, да, там, айде, айде, пани се тук. Айде, бутни малко. Здрасти. Малко е, бе, бати. Много малко. Малко. Стига, хайде, хайде. Човека е изпаднал в беда. Вие кой ще сте му дрето? Хайде, ракет от мен. Добре, бе. Довиждане. Всичко, довиждане. Кола, мускач. 48. 48, така 56. Рангел, ваш майстора. Август, така е детство, така... Ще го правим, бе! Ей, това е кола. И москвича е голяма работа. Айде, айде, айде. Да, да. Ще видиш как ще го изчукаме, няма да можеш да го познаеш. Тука малко го сбърках. Ама и майстори, ръцете си оставили. Съгласен ли си? Танто за танто. Ще ти дам и дрехи да не си изцапаш блейзера. Ама ако е с финна мазилка, ще трябва да доплатиш. Ама не ме кари сега да си развалям мнението за тебе. Да те задраскам ли от тефтера? Бе, бо, чакай сега, не се сърди, бе. Всеки си прави сметката. Сметката е прост. Ти стаята, аз колата. Освен това, яденето и пиенето от мене. Мамо! Да? А, виж сега... Кажи, да, кажи. Дай две чашки и направи една хубава салатка. С зехтинец и много оцет, като за приятел. Добре, чедо, веднага. Заповядай, баш майсторе. Заповядай, баш майсторе. А, не. В моя дом аз черпя. На здраве. На здраве. Взимай. Ония, леваци в нашия сервис, пускат, да речем, поръчка за скоростната кутия. А на скорост нищо им няма. И аз по цял ден блъскам. Но това беше едно време. Сега, каквото ми кажат, това е. Не ме интересува. Аз като им предложих за първите медицински линейки, те как се отнесоха с мен? Преметнали са те. Ако бях включил в рационализацията шефа, щяха и по радиото, и във вестниците. И по телевизията. Тогава още нямаше телевизия. Няма справедливост. Няма, няма. Няма. И от тогава с никакви такива. Карай си кефа и хич да не ти пук. Аз пък, почнат ли да ми правят сечено, слагам им шапката и си заминавам. Разбира се. Шапката и... А, не. Слагаме. Да. Разрязваме на кръст и я зазидвам в комина. И с Богом, Гергино. Пуш да се не трае. Ама номера с яйцата по-ми харесва. Какви яйца? Еми да речем, както ти мажа сега стените на тебе. И понеже нещо си ме обидил... Моят сега? Е, да речем, де. Издълбавам, значи, три дупки в стената, слагам три яйца и вляз ми стрията. Готово. Чак ли си? Не. Смърдита се не трае. По мое изчисление 3 години. На яйцата после навивам, защото сезоните не играят. И е целогодишно. И ти си сложна личност, майсторе. Мамо! И той бил сложна личност. Да сте ми живи и здрави.
пък другото, каквото Бог даде. Златне на мама. Няма да ни разделя ни живо. Ну, да. По-бързо, бе! Прощавайте, но аз бързам много повече от вас. Цялата ми ваканция отиде. Ти къв си? Учител. Ух. Бебов! Спокойно! Прощавайте, Бебов, но нали аз бях наред? Върви, пусни парното. На брат ми, на началника Свако. Честна дума, не сте прав. Честна дума ви казвам, не сте прав. Поискахте да оправя двойките на вашия племенник Мирчо Стефанов. Бебов оправи. Оправи. Поискахте да ви преведа онзи проспект от немски, преведал ви го. Поискахте да запиша бълда за ви във вечерната гимназия, записах я. Записа, да. Сега помагам на баш майстора. Нищо. Коли влизат непрекъснато, а моята все чака ред. Ти си наш човек, ще почакаш. Бар! Ето, виждаш. Да. Извинявайте, но... Ей, Бебо! Кажи, баш майсторе. Ти помниш, какво ти казах? Ако не си, да ти го повтора. Яйцата! Моля? Ако че си ми симпатичен. Господи Боже, значи той и в мен се съмнява. Слушай какво ще ти кажа аз. Много са хората, малко са човеците. Аз съм човек. Да има да добавиш нещо. Абе, той даскал е човек, ама ти носи вар. Мамо, почерпи работниците. Баш майсторе, готово! Баш майсторе, готово! Хайде! Хайде! Защо не пали? Защото няма гарнитура. Ами ти нали обеща? Да, обещах, че ще опитам да направя нещо. Точно. Аз не мога да си позволя лукса да губя толкова ценно време за такава дреболия, когато цялото общество чака от мене. Когато купиш гарнитура, ще ти я сложа. Прескочи до Бургас. Там сигурно има. Аз колата как да я ще оправя?
Ама ти ще плачеш. Бибо, ще ти го направи отлично. Питай него, той знае всичко. Какво става, бе, приятел? Ти за какво си? Трябва ми гарнитура. Не видиш ли, че това е склад? Търси в магазина. Ама там няма. Няма я. Няма, що се сме получили. А кога ще получите? Не знам. Питай Петричката врачка. Ние висим вече цял неделя. Току-що взе последните 10. Ако няма в Шумен, във Видин 100 на 100 ще намерите. Ей, ще те откина ушите! Не се казваш и ти откина ушите, а се казваш и ти откъсна ушите. Шоп такъв. Мамо, мамо, татко! Татко, татко, онзи пък шоп викаш и ти откина ушите. Е, онзи! Я, баш майстора. Майсторе! Майсторе! Другаря Гълъбов,
Другарю Гълъбов! Ваш майстор, какво правиш, бе? Загазих, тръгнах аз като всички хора на курорт, ама мускето закъса. Ами? А, остави другото, ами с парите ще закъсам. Щото имам да хода чак до Видин за една част. Добре, че те видях. Ясе! Разбирам те, но аз съм тръгнал с малко пари, защото нали знаеш... О, ясе! Охарчих се около строежа, още повече повиках другаря Кире да ми оправи камината. Аз ви предупреждава, госпожа, тухлите. Казвах ви да изберем по-хубави. Ама вие давай, давай. А? Да помогнем на баш майстора. Хора сме. Може пак да си дотрябваме. Човек до човек опира. Роби, прекаляваш цигарите? Аз само да почерпя. Благодарско. Е, той малкият. Порасъл. Не можа да го позная. Извинете, уша. Я той... Той моя беше такъв, ама аз... Майсторе, колко ти трябват? Роби... Майсторе, ако обичаш... Абе, не обичам, ама що ми е от тебе? 2046. За Петрич! Гарнитура нямаме. Кога ще получите? Чакам. А? Чакаме. Гости по вечерно време, 2-1. Кой дядовичо? Аз съм Байовичо. Праща ма до сега, бройца. Кво ти трябва, бе? Мед, восък, билки за зачеване, против зачеване. Трябва ми гарнитура. За Мерцедес? За Москвич 408. Чакай, 5! 5. И 6. Дадено, бе, лесен си, ще то оправя, бе. Чакай. Ела, мармарике, водомана... Две кафета и студена вода. Вечерно време. Thank you.
спокойно. И ти ли мирише нещо на развалени яйца? Нищо не усещам. Ти имаш крема. Смърдица се не трае. Прав си. Мириш. Ти ми го да бъде тоя. Алекси, какво правиш? Ама, Алекси, яйцата! Не ги е сложил, мошенник.